Добър вечер, драги слушатели, драги зрители, драги приятели. Добре дошли за поредна вечер при мен, Маша. При Маша. Тази вечер, както всяка друга, когато сте тук, правим класически коктейли, но моята версия. Останете, дръжте се здраво, защото следва нещо леко люто, лето кисело и леко сладко. Обещавам ви, че ще ви хареса и си заслужава. Когато ти не знаеш какво да правиш с всичкия този алкохол в шкафа, тогава да, отвори си телефона и послушай какво ще ти каже Маша в този момент. Преди да започнем, няколко думи за следващият коктейл. Аз съм върл почитател на околната среда. Обичам я. Както моите близки приятели знаят, аз съжителствам с планини от рециклируеми материали. Кофички, храна. Не! Храната си я ям. Така, продължаваме. Както знаете, всъщност кой знае смисъл? Кой знае? Както знаете, girl? Окей, така, една секунда. Преди да започнем, е редно да ви споделя няколко думи за следващият коктейл. Аз съм върл почитател на околната среда. Обичам я. И тя ме обича. И заради това аз съжителствам с огромни планини от рециклируем материал. Кофички от кисело мляко, стъклени бутилки, хартии и неща, които просто ме мързи да отида до контейнера и да изхвърля, но разделно. Затова се замислих. Маша, какво друго можем да направим, което наистина да събуди нашите зрители, което да им каже, вие сте хора и сте част от околната среда и заради това вместо да използваме чаши, тази вечер ще използваме нещо биоразградимо. И какво е то, питате? Кисели краставички. I am disgusted. Може би някои от вас вече се досещат за какво става дума. Може би някои от вас вече знаят кой ще е коктейл, който ще правим тази вечер. И да, наистина, той е малко, как да кажа, controversial. Малко странен. Малко не си пасва с всеки един човек. Но това, което ще направим тази вечер, определено ще си пасне с всеки един от вас. Сигурна съм в това. Особено ако обичате лютото. Коктейлът, който ще правим, е моята версия на Bloody Mary коктейлът, но под формата на шотове. Ще видите точно как ще използваме всичките тези познати, добре вече използвани съставки, но в формата на малък шот в краставичка. И сега е време за съставките. Както знаете, Bloody Mary се прави с какво? Доматен сок. Да, доматеният сок е изключително важна съставка. Изключително нужна ни е, така че, моля ви, здобийте се с такъв. Ако не може да си набавите точно такъв доматен сок 100%, тогава може да използвате методът от първи епизод, в който правихме моят коктейл Мартин с сокоизтисквачката, където сами си набавихме сок от маслини. По същия начин може да го направите и с домати. Следващото нещо, което ни е на 100% нужно, да, това е алкохолът. В Bloody Mary-то много известно се използва водка. Ако не знаете, Bloody Mary-то също така е бил коктейл, който е бил изключително популярен по време на сухия период в Америка между 1920 и 1930 година. Така че водката, колкото и да не е била популярна тогава в Америка, е станала, понеже на хората им е трябвало да си пиват. Друга много важна съставка е този сос, чието име аз не мога да произнеса. Какво се смееш? Worcestershire sauce? Worcester. Worcester. I don't know. Post-production тук ще измисли какво да направим с този сос.
Но това е рибен сос, накратко, който ще използваме. Както класически трябва да се използва. Нека не забравяме и следващата много важна съставка, която е някакъв вид лютив сос. За мен това е срирачата, можете какъвто искате, чили сос или нещо друго, което да е лютичко във формата на сос. Аз лично не се сещам за нещо друго, което е люто и да е сос, освен лют сос. Но ако вие имате такива предложения, нещо домашно, нещо, което обичате, използвайте го на 100%. Освен това, разбира се, трябва да използваме и черен пипер, с който нещата да станат още по-спайси, още по-лютиви, така че задължително трябва да имате и това. Както вече казах и преди, задължително трябва да имаме и някакъв вид кисели краставички. Лично аз препоръчвам по-дебелите и по-големите кисели краставички, тъй като определено ще ни трябват, за да може от тях да направим чашите за шот. Ще ви покажа след малко и как се случва това. Затова наистина си набавете по-големите кисели краставички, а не мъничките, защото от тях няма как да се получи, за съжаление. За малко да забравя и още една много важна съставка, която всъщност е лимонов сок, тъй като аз лично не харесвам лимони, а предпочитам лайм. И имам два лайма тук с мен, които ще изтискаме, или ако ви мързи, което много често се случва при мен, просто си вземете лимонов лайм джус. Сок от лайм. Сок от лайм. Вземете си го, добавете си го, много по-лесно е. За тези от вас, които са ни верни почитатели и фенове, знаят, че освен всички тези неща, които току-що изборихме, ни трябва и някакъв шейкър. Аз се доверявам на моя любимец, който ми върши работа за всичко, от протеинови шейкови, които не пия, до, разбира се, алкохолени напитки, които пия повече. Също така някаква измервателна чашка, тази стига, или ако искате на око, зависи как се чувствате в този момент от месеца. It's getting weird. И без повече да се бавим, започваме с миксирането. Първото, което ще ни трябва, е водката, както вече споменахме. От нея ни трябват около 100 мл. Разбира се, както вече споменах, може и малко повече. Няма никакъв проблем. Понякога се налага, понякога е нужно. Ето, ние слагаме може би малко повече, няма никакъв проблем. Водката е сложена и сега следва доматения сок, който хубаво така разклащаме, за да няма нищо по дъното и за да използваме целия. ASMR. Така. Така. Забравих да спомена, че аз обожавам коктейлът Bloody Mary. За мен е един от любимите ми коктейли. Един от любимите ми наистина, тъй като е кръстен на мен, Маша. Но това, което забравих... Не размивай! Не ме размивай! Както казах, 500 мл от доматения сок. Double homicide. След като сме сложили доматения сок, ще ни трябва и малко от лютивия сос. Малко черния пипер. Малко, защото все пак слагаме и лют сос. Малко от нашият Worcestershire sauce. Стига толкова. Малко сок от лайм. Сега ще ви споделя един протип. Винаги леко така натискайте лайма преди да го нарежете, тъй като така става по-джуси и всъщност излиза повече сок. И сега е време да затворим нашия любим шейкър и наистина да миксираме тези съставки заедно.
Както бях тръгнала да казвам, това е любимия ми коктейл Bloody Mary, който аз лично обичам да наричам Маша от Червен бряг. И сега ще видите защо. Това не е само цвета на крафта, но и на брега. След като сме направили нашият микс, е време да започнем и с чашките. Чашките са много специфични. Както казах, ще ви е нужен един буркан с кисели краставички, които да са по-дебели. Лично ви препоръчвам да си изберете по-дебелите краставички. Ето тази, например, в перфектна кондиция, изглежда доста добре. Така, стабилно количество отгоре, стабилно количество отстрани. Това, което ще направим с тази краставичка е първо да й отрежем дупето. I'm in danger! Ето тук отдолу. За да може да стои изправена. Дали се вижда? Но другото, което ни е нужно, е всъщност да издълбаем отвътре самите краставички. Бъдете много внимателни, тъй като краставичката може и да бъде наранена. Не я наранявайте. Препоръчвам ви да издълбаете колкото искате да бъде дълбока, разбира се, вашата чашка. А остатъка от краставичките, за тези от вас, които сега ще си кажат, ами какво правиш с остатъка, хвърляш ли го? Не, напротив. Хапваме си го, за да не остават никакви, абсолютно никакъв отпадък. Хапваме си всичко. След като сме си свършили работата и вече сме изкормили нашите кисели краставички, виждате, те отвътре са празни, а отзад са плоски, за да могат да седят на дупетата си по този начин. Е време да направим финални щрихи, преди да налеем вътре нашият коктейл. Както всички добре знаете, аз обичам да използвам различни странни подправки, странни неща. Затова, за да гарнираме нашите шотчета, ще използваме тахин в този случай. Това, което правим, е просто наливаме малко тахин, оставяме в една чинийка и дипваме, накисваме лекичко връхчетата на нашите чашки. Така на няколко пъти завъртаме просто и те след това изглеждат по този начин. Доста секси, бих казала. Освен това, аз обичам да апгрейдвам нещата. Обичам да дойдат на още едно ниво. Обичам просто да са вау, обичам да са мега и в устата ми, и в очите ми, и във всичките ми сетива, наистина да усещам коктейла. Ще използваме малко магданоз. Тук, както виждате, съм накъсала малко цветченца, които просто лекичко ще забучим някъде отстрани, за да изглежда по този начин. По този начин, както виждате, малко мимикираме истинска чаша, но всъщност това е просто една краставичка. Както знаете, обичам да разказвам и личностни истории всеки път, когато ви показвам някои от моите любими версии на любимите ми коктейли. Специално за коктейлът Маша от Червен бряг. Всъщност искам да ви споделя, че този коктейл не е кръстен единствено и само на мен, но и на едно момиче, с което се запознах, когато бях малка в обзор. Тогава си мислих, че тя ми е най-добрата приятелка, защото както мен тя беше скорпион. Запознахме се, тя беше руса, аз бях брюнетка, все още съм брюнетка, не знам тя дали все още е руса. Казваше се Мария, точно както мен. И си играехме в продължение на, може би, 4 дни, в които аз просто бях очарована от това момиче. Исках всеки божи ден да прекарам с нея и да бъдем най-добри приятелки за винаги. Продължаваме напред. В крайна сметка, ето по този начин трябва да изглежда накрая нашето шотче с Bloody Mary, или както аз обичам да ги наричам, шотове Мария от Червен бряг.
Време е да го опитаме. Нямам търпение, сигурна съм, че ще бъде страхотно. Всъщност е уникално. Следващия път, когато ме попитате, това хубаво ли е? Ти опита ли го наистина? Пробвайте го и ще разберете. Доста е спайси, но е точно по мой вкус. Наистина не мога да повярвам, че този коктейл всъщност ме кара да харесвам Bloody Mary наистина. Започнете, ако сте от хората, които не са най-големите фенове на доматения сок, започнете с Мария от Червен бряг. Убеждавам ви. Просто искам да ми повярвате този път, че наистина този коктейл си заслужава. А за тези от вас, които искат все пак да се възползват от чаша, може да направите този коктейл просто в шейкър, както сме ние, и да си го пинете, както ще направим и ние, след като приключи този епизод. Това беше всичко за нас. Това беше всичко от нас за тази вечер. Благодаря ви много, че бяхте с нас и правихте заедно с мен този коктейл Мария от Червен бряг. Последвайте ни във всички социални мрежи, в които участвате и в които искате да ни последвате. В Инстаграм. Не мога, чувствам се като някаква леля. Последвайте ни в Инстаграм. Долна при Долна Маша или в TikTok. Долна Tea Time Productions. Много ви благодаря, че бяхте с нас тази вечер за този невероятен коктейл Мария от Червен бряг. Аз ви пожелавам прекрасна вечер, на здраве и до нови срещи. Много е яко иначе, by the way. I love it. Да.